как ще се отразят решенията на знанията на децата и може ли да се обърка, например, националното външно оценяване и зрелостните изпити. Сега ще чуем мнението на Цецка Петрова, която е учител по български език в 119-то училище в София. Участва, разбира се, активно и в комисиите по външно оценяване. Добро утро, добре дошла при нас. Благодаря. Няма как първо да не ви попитам за вашият коментар за решението на Министерството на здравеопазването и Националния оперативен щаб. Най-малките все пак да се върнат. И аз бих цитирала министър Красимир Вълчев, който каза, че за тях прякото педагогическо участие е най-важно, да бъдат в клас, да виждат учителите, защото учителите по този начин могат да ги контролират. Какъв е вашият коментар? Правилно ли е това решение? Подкрепям това решение. Иначе смятам, че във времена като днешното, моето мнение и всяко друго мнение няма никакво значение, просто шум в ефира. Единственото нещо, което трябва да бъде ръководещо в тези времена, според мен, е медицинската експертиза. Тя трябва да изследва, да повелява и да бъде следвана. Ама точно на нея стъпват и ваши колеги, които казват, връщайки се в училище, нас ни е страх, че можем да се заразим. Учителите са в по-напреднала възраст, уязвима група са и се притесняват за това, че от първи до четвърти клас все пак трябва да се ходи и има опасност от разпространение на заразата. Имат основания колегите да се притесняват, защото реалната класна стая е най-безопасно място днес. Ако дистанцията наистина е нещо наложително, за да се спасим от вируса, в клас няма как това да се случи. Дистанцията е невъзможна, тя дори не е на една ръка разстояние. 30 ученици по 6 часа затворени в пространство, което зимата, както и да се проветрява, няма как да бъде безопасно място. Но аз съм изненадана от говоренето, че учителите се страхуват за себе си. Когато говорим за това дали училището е място безопасно и каква да бъде формата на обучение, мисля, че всички трябва да сме наясно, че това касае общественото здраве, преди всичко. И след това здравето на учителите, които били в напреднала възраст. Както видяхме, вирусът не подбира възраст, пол, класа или социално състояние, така че всички сме еднакво застрашени. И не искам да говоря за морала на общество, което може да постави всяко друго нещо пред здравето. Ама вижте какво решава щаба. В крайна сметка децата се връщат. Малките от първи до четвърти клас, детските градини се връщат от началото на януари. Вероятно тези, които вземат тези решения, имат така тежка участ, защото аз виждам на какъв обществен натиск са подложени тези решения и под какъв обществен натиск се взимат тези решения. Но недоумявам как родители мислят, че оставането вкъщи на дистанционно обучение ощетява социализацията на техните деца. Социализацията не е присъствие, блъскане и кръщене в коридорите. Социализацията е реално участие в обществени процеси. И ако тези родители изпуснат момента сега да кажат на техните деца, че да си социален значи да си отговорен, значи да си съпричастен, да си активен по важните въпроси, които касаят всичко наоколо ти, няма как да очакваме гражданско общество. И може би на родителите на най-малките това им е трудно и освен това те се притесняват, че децата не могат без родителско присъствие да участват в онлайн часовете. Те пък се притесняват и за това, че седейки в къщи поставят под риск своята работа. Може би това са основани, така, нещата, които притесняват родителите. В къщи се оказаха не само ученици и учители, но и голяма част от родителите на децата. Да, тези, които дистанционно работят, но тези, които трябва са на работните си места. И тези, които са на работните си места, в каквато и трудна ситуация да са, ако това наистина каса общественото здраве, трябва да намерят начини. И затова казвам, че основният приоритет на днешните времена е здравето и живота. Всичко друго трябва да губи смисъл. И тази дискусия, според мен, е абсолютно несъстоятелна. А мислите ли, че ще има родители, ето от началото на годината, от лятото, откакто има тази възможност, са подадени 1000 заявления за това, че все пак родители искат да си оставят децата в къщи, искат да ги предпазят по домовете и да продължат дистанционно
образованието си техните деца. Мислите ли, че сега с решението на щаба от четвърти да се върнат най-малките, този брой на тези заявления ще се увеличи? Убедена съм, че това е така и вече има информация, че това е така. И това постави училището в още по-трудна ситуация. Защото да бъде обезпечен учебния процес така, че и едните, тези, които са в училище, и другите, тези, които са в клас, да получат качествено образование, е доста трудно. Ама как процедирате вие? Ето в хипотеза, в която, например, клас от 20 деца, 10 ще дойдат в клас сега на четвърти, пък на 10 родителите са пуснали заявление, че искат електронно да се обучават. Как процедират родителите в начални, учителите, прощавайте, в началните класове? Малко училища могат да обезпечат едновременно обучение и от реалната класна стая, и за тези, които са вкъщи. Обикновено часовете, които са в реалната класна стая, вървят, и когато колега има свободен час или в извън в свободно време, тогава вече е неговата заетост с учениците, които са вкъщи. Ами това ще е реална ситуация, която ще влезе буквално в първите дни на новата година. Нека погледнем и към по-големите. За тях все още няма яснота. Това, което се дава като знаци от щаба, е, че може би още седмица след четвърти, във втората седмица на януари, ще се върнат на училище. Правилно ли ще бъде това решение според вас, учителите? Аз пак казвам, че няма значение какво е моето мнение, мнението на учителите и на когато кое е най-доброто според вас? Но пак продължавам да се питам. Влиза в ход масова вакцинация на населението. Връщането в училище определено ще така провокира и обезпечи циркулирането на заразата. Много по-безпрепятствено. Навлизаме, между другото, и в грипната сезон. Да, и в грипния сезон. Грипна вълна навлизаме. И според мен това би затруднило, но би направило невъзможна мисията вакцинация, защото ще влезем в агонията на едно безконечно боледуване. И всички усилия остават на празни. Не би трябвало да се вършат големите, така ли? Да, мисля, че е необходима една максимална мобилизация на всички. Може ли срокът за тях да завърши дистанционно? Може ли да говорим, че годината за тях ще завърши дистанционно? Можем ли да говорим за това, че изпитите, матурите и оценяването също може да бъде дистанционно? Аз не знам това как е регламентирано в закона за просвета. Не, може би трябва да се мисли. Да, но не виждам нищо лошо и невъзможно в това образованието да продължи тази година дистанционно, да завърши дистанционно. И колкото и смело да е, мисля, че може да се работи за дистанционни изпити. Това лично мнение ли? Да, това е мое лично мнение. Но предполагам, че е коментирано, няма как да не е коментирано и с ваши колеги, в крайна сметка. Убедена съм, че и те имат... Пак казвам, че това е мое лично мнение. Преди месеци се говореше колко е наложително да се модернизира учебния процес, тези технологии да навлязат навсякъде. Учиха ни как да правим дистанционни изпити и така нататък. И сега, когато това се налага, когато то може да стане факт, изведнъж се изправяме пред куп въпроси, които според мен наистина нямат никакво място. Системата показа, че работи добре дистанционно. Каква е тази драма, която измисляме? Наистина не разбирам. Казвам ви два от аргументите в края на нашия разговор, за да ги коментираме. Ако се случи така, че срокът, годината, изпитите се провеждат дистанционно. Първото притеснение, няма ли това да се отрази на знанието на децата? На знанията, които те натрупват? Как и защо? Как и защо? Значи всички изказват някакви опасения и не обясняват как това ще се случи. Реалната класна стая с нищо не е по-различна от виртуалната класна стая. Този, който виси безразлично като паяк там, го прави и вкъщи. Крайно време е да разберем, че образованието не е присъствие. То е отношение към света, към себе си, към знанието. Така че къде се намираш, според мен, няма наистина никакво значение. Говори и за колегията, говори и за учениците. Който е продуктивен вкъщи, е продуктивен и в реалната класна стая. Втора хипотеза. Правим изпити, срочни или външно национално оценяване, онлайн, дистанционно. Комисията е на едно място, детето е у дома. Как ние ще гарантираме, че това дете няма да преписва, че до него някой няма да му подсказва, че реално ще имаме възможност да оценим какво то е успяло да натрупа като знания през последните месеци?
Има такива европейски практики. Бяха похарчени много пари за това да бъдат видени те. И надявам се, че не само са видени, но и ще бъдат усвоени тези практики. Нещата се случват в Европа така. Защо да не се случат и при нас? Питам просто. И мисля, че не би трябвало да има никакви причини това да не се случи. Как ще бъдем сигурни, че детето, ако провежда изпит вкъщи, няма да... Има хора, които... Отстрани да има възможност да преписва. Има хора, които могат да обезпечат един такъв изпит. А пък и ако ще се надлъгваме... Ние можем да го правим и в класната стая. Вие го казахте. И навсякъде, да. Последен въпрос. Какво мислите за ротационното завръщане в час? Категорично не го подкрепям, защото това ще бъде наистина едно безумно бавене и не е никаква дистанция. Дистанцията между класовете не обезпечава дистанцията вътре в класната стая, която е най-необходима. Много-много изговорихме и това дали трябва да има маски в час. Вие посочихте няколко пъти чуждия пример. В някои държави децата стоят с маски в час и това не е проблем за конкретните нации. Смятам, че е наложително децата да бъдат с маски в час, но си давам сметка, че е непосилно. Това е другия парадокс, в който се вкарваме. Защо да е непосилно? Защото трудно е да дишаш, да говориш 7 часа с маска. Ние учителите го правихме преди излизане в дистанционна форма на обучение и наистина е трудно. А и контакта е обременителен. Контакта с маска нито те чуват, нито те виждат както трябва. И... Но пък има страни, които го практикуват. След като се налага, след като това е някакво спасение, ще бъде и трябва да бъде. А и децата, слагайки маска в клас, се научават да се грижат за другия срещу тях. Аз не виждам какво страшно има учителите да искат да бъдат здрави и да бъдат живи. Защо това трябва да бъде линчувано като на средновековна клада? В никакъв случай не мисля, че някакво защото има линчуване. Видяхме подвига на учителите през последните месеци. Родителите с някакво жестоко освирепение коментират така всяко мнение, което отстоява правото на живот днес. Това не го разбирам и го смятам за осъдително. Но има примери, и ние ги показахме в нашия ефир, как родители подадоха колективно онлайн заявление за електронно обучение на техните деца, за да предпазят своята преподавателка. Да, ние видяхме и примери на родители и на деца, които защитиха и лекари и направиха безкрайно мили жестове в знак на подкрепа на усилията показахме на лекарите. Показахме ги и тях. Цецка Петрова, учител по български език и литература в 119-то училище. Мисля, че ще се съгласите с мен, че винаги мненията са били полюсни. Въпросът е някой да намери златната среда. Как ще бъде най-добре за децата ни. Благодаря ви за това гостуване в България сутрин.